хора, това беше най-бруталният гол. Току-що получих съобщение от Soccer Star, докато играх, докато го вкарах по-скоро, и ми изписа, че е един от най-бруталните голове на цялата игра. Може да има, и казаха, че ще има още много яки голове, ако все още вкарвам така. И това беше от мен. Чао!